Искам да кажа едно голямо евала и браво на нашия президент, защото той нямаше как да приключи тези продажници и тази силната голямата мафия. Нямаше как да я приключи. Той трябваше да се махне от това президентство, за да дойде и да ги помете. Особено този мрашляка Байрам. С неговата си наглост се е изкарал, че е социално слаб и да купи там някакви имущества, имения, като социално слаб. Ей, отивай си бе! Грозен мрашляк, Пеевски и Борисов, те също се махат. С вас е приключило, разбирате ли? Приключени сте бе! Само Радев ще ви оправи. Браво на нашия Румен Радев. И с голямото си нахалство, моите братя, мистер Кеш и ти бе, ей, дебело свиня. Падна ми голяма буца от тук, като чух, че и като видях и разбрах, че нашия Радев спечели. Извинайте, че ми дадоха приятелчета. Искам също да добавя, че това е едно по-добро бъдеще за младите. Искам моите деца да живеят в перфектен свят. Тоест, като ядем хубава храна на трапезата, искам нашите българи да ги произвеждат. А не да произвеждаме храна, да я продаваме в чужбина и да си купуваме собствената храна. Значи ние как правим? Нашите българи. Продаваме нашия износ и купуваме нашия износ. И на по-скъпо. И украински майонези, и украински яйца, и украинците тук ни превзеха и няма как да стане. За тях ще има пари, за непалците ще имат пари на по-евтина работна ръка, а за нас няма да има. Няма как да стане. Хубаво, че нашия президент дойде на власт, понеже тя не е президентска държава, парламентарна държава. Извинявайте, че няма как да се изразя. Той дойде на власт, за да може да ги помете. Двата мафиота, Пеевски и Борисов, с вас е свършено. Разберете го това нещо. И идва Спасителя да ви помете за това, че не дейте да стоите толкова нагли да ставате, ами се отивайте и оставете парите, къде сте ги откраднали. Няма кой да не направи улицата, разберете. Аз не мога да се събуждам всяка сутрин. Значи един хляб беше 2 лева, сега 2 евро. Какво да правя? Вие знаете ли, че днеска с 50-60 евро аз не мога да приключа, да имам много разходи. За бензин да отида до Екон, за бензин да отида до Щила, аз за бензин да отида пак с такси, и то с таксита. Аз откъде да ги скарам тези пари? Аз едно 40-50 евро, 30-40, аз трябва да ги имам всеки ден. Всеки божи ден аз трябва да ги давам аз тези пари, а преди с 15 лева, аз 20 лева, аз отивах и върших си много работата. Значи днеска тъй го разбирам. Левче евро. Няма как да стане бе, човек. Зато и че отивайте си и благодаря на Радев. 500 човека гласувахме за Радев. Да, признаваме си. Пеевски и Борисов да изчезват. Те унищожиха България. Особено то с Доган, всички фесове да изчезват. Ислямци, там шунети да изчезват. Искаме хубава България, искаме да си произвеждаме храна, искаме животните да си ги гледаме тук в нашите пасища. Не да ни ги приватизирате, да ги правите електрически пастири. Няма как да стане. Особено за Байрибан. Байрибане, спокойно, и за тебе ще светне бялото ще светне слънцето. Не се притеснявай, и за теб ще огрее слънчев лъч. Зато и че той къде са ти го взели, те ще ти го върнат двойно и тройно. Зато и че да си правят сметката. Затова, че браво на нашия Румен Радев, Спасителя. Браво! Само така. 2 дена няма да работя. Специално да уважа президента, не президента, да, бившия президент на България, Румен Радев. Обичаме те, Румене. Дано ти оправиш България. Това не е надеждата в тебе. Имаме малка искрица надежда. Дай ни я, моля те. За това, че бъди жив и здрав ти и твоето семейство. Бойко Борисов и Делян Пеевски да изчезват и да си дадат имунитетите.